Здравето на хората не е приоритет не само в България, но и по цял свят, заяви пред пълна зала в Младежки център Добрич доктор Емилова. И не, че някой примерно е лош от тези, които управляват държавите, а защото сме се оставили да бъдем роби на фармацевтичната промишленост, която вече е събрала толкова много пари, че командва всичко. Даже тези, които продават наркотици, не печелят толкова, колкото фармацевтичните компании. И въпреки това, ние имаме шанса сами да командваме здравето си и да направим поне доколкото е възможно всичко да сме здрави ние и хората, които обичаме. Тя сподели, че все повече млади хора се интересуват как да се хранят правилно. Това е изключително важно, защото диабетът може да бъде избегнат чрез кърменето, заяви 73-годишната диетоложка, позовавайки се на личен опит и на световната природонаучна медицина. Има един ензим, който се отделя в кръвоснователната система на човека, който разгражда млечната захар, която се нарича лактоза. Този ензим се отделя от човешката кръвоснователна система при 90-95% от хората, които живеят на цялото земно кълбо, той се отделя до 3 годишна възраст. Тоест, ето, физиологията на човека показва, че ние имаме ензим за разграждане на млечната захар до 3 години, следователно децата трябва да бъдат кърмени горе-долу 3 години. Казеинът в кравето мляко, което е в основата на изкуствените бебешки храни, е вреден. Той атакува бета-клетките, произвеждащи инсулин в човешкия организъм. Затова доктор Емилова призова младежите. Когато ще се жените, когато ще си правите бебета, имайте предвид, че трябва да направите всичко възможно да кърмите децата си минимум една година. Лекарката призова да се ядат по-малко животински храни, да се усмихваме повече и да сме добри, за да бъдем здрави. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.